Добре, започваме. Айде, започваме. Аз съм Веселина Чакалова. Внучка съм на Люба Чакалова, която е голямата дъщеря на сестрата на Петър Дънов, Мария. Баба ми беше дъновиска. Спомням си как ме водеше на изгрева, където бяха последователите на Петър Дънов. Беше много спокойно и много приятно да си почивам и да си играя там. Прекарвахме дълго време, всяко лято. Баба ми беше много добра жена, културна, говореше френски и руски език свободно, доколкото си спомням аз. Може и други езици да е знаела, но това вече не помня. С много чувство за хумор. Тя имаше още 3 сестри. Йордана, Добра и Ана. Спомените ми са за много топлите отношения между сестрите. Гостуваха си редовно, имаше усещаше се тяхната сплотеност. Баба ми беше омъжена за Васил Чакалов, моя дядо. Той беше дълбоко религиозен човек. Протестант, беше доайен на църквата, много уважаван човек. Посещаваха го от Америка и от Германия последователи на църквата. Бил е награждаван многократно с ордени и медали от участието му във войните. Аз много добре си спомням едни много големи кутии, вътре пълни с тези медали и ордени. Също така спомням си, баща ми разказваше, че той е бил военен съдия и е бил разжалван за това, че не е издал смъртна присъда, тъй като това е противоречало на неговите религиозни схващания. Да. Баба ми почина и пак на изгреба. Получихме съобщение, през това лято не бях там. Тя не ме беше взела, беше отишла сама и ни съобщиха, че е починала на това място, свято за нея. Действително хората много така ме впечатляваха с едно спокойствие, много приятни хора, изпълняваха техните ритуали сутрин. И това е моето впечатление за особена топлота между тях. Баба ми и дядо ми имат един син, Светослав. Той има 2 дъщери, сестра ми Нина и аз. Нина има един син, Константин, който има син Димитър. Аз имам 2 деца, Светослав и Адриана. Светослав е художник, той има син Александър и дъщеря Хана. Адриана е филолог. Тя има 3 деца, Константин, Андрея и Теодора Мария. Адриана с семейството си живее в Люксембург. Тя работи в Европейския парламент, а съпругът ти работи в Европейския съд. За съжаление, не бих могла да кажа много неща, тъй като действително нашите близки, за които всъщност говорим, на Петър Дънов, най-вече за него, бяха покойници и ние не ги познаваме лично. Нашите спомени са от това, което бабите и родителите са ни разказвали. Сега, искам да попитам нещо друго. Вие самата по някакъв начин запозната ли сте с учението на Петър Дънов? Ами да, запозната съм, защото при такава светла личност и толкова много да се говори за него, аз съм се запознавала, чела съм негови неща, но не мога да кажа, че съм станала така последователка в пълния смисъл на думата. Не бих могла това да го кажа, нямам тая претенция. Моето впечатление е за много, много човешко говорене. Може би една от причините, поради която толкова много последователи има тази светла личност, е това, че
Той казва много мъдри неща с много прости думи. Това го отчитам, но не съм участвала така в, как да кажа, в тези мероприятия, не е много хубава дума, ама пак така да го кажа, които се провеждат. По спомени на любезната Светла, тя, Лелеви Мичи, е ходила всяка година в Николаевка. Така, сега аз това ще кажа. Спомням си много отчетливо, че Леля Миче със съпруга си ходеха в Николаевка и моите родители също ходиха там. Аз, например, Леля Миче много често гостуваха у нас. Те са с баща ми първи братовчети, много се обичаха, много бяха близки и двете семейства ходеха в Николаевка. Но аз съм забравила, ако са ми разказвали, аз съм забравила как са пребивавали там и какво са правили, с кого са се срещали. Това просто не мога да кажа. Ще прегледам архива. Добре. Снимки, непременно ще го прегледам. И ви обещавам каквото видя, свързано с тези личности, да го изпратя, защото може да има нещо, което може да има снимки, които аз не съм счела за важни, за интересни, а всъщност те да представляват интерес. Непременно ще прегледам целият архив на баба ми и дядо ми. Да. Защото там ще го търся. Докато сте двете още, тук нека да уточним нещо. Тоест, вие, вашите родители, сте сигурни, че са ходили при роднини в Николаевка, не при познаци, при роднини, родственици. Сега, аз ще ви насоча, Светла го има това листче, аз ще ви насоча, че моята хипотеза, нашата хипотеза е, че това е по линия на Злати. Злати, този, когото всъщност това е Вуйчо на прабаба ви Мария. Така че този Злати, вашия Вуйчо може би, има още 5 деца, доколкото виждам. Единият със сигурност е Петър, ние за него знаем, Петър Златев, откриваме там разни работи, те са имали деца. И най-вероятно, т.е. в тази нещо, той се е казвал Злати Атанасов, а неговите деца Атанас Златев, съответно Петър Златев, Добра също има, една от дъщерите му е Добра, която е родена 1872 година, тук от Лелевин Мичи това нещо е написано. Така че най-вероятно там би трябвало да открием. Аз ще кажа и нещо друго, че за мое голямо съжаление от може би 20 на години ходя в Николаевка редовно и питам постоянно. За мен беше това голяма изненада още от началото, когато изследвах, че не откривам никакви родственици. Тоест, айде да кажем, че сме изследвали вашия род, конкретно там, който идва по линия на Добря и на Константин Дъновски, но той, дядо Атанас, има още 2 сина, които си имат семейства и от тях нито следа. Това е бил много известен род и за мен беше голяма изненада как никой не е останал с тази фамилия, дали ще е Атанасов, дали ще е Георгиев. За Йордана вие помните, нали? Да. Леля Йордана? Да. Другата сестра, как да не я помна? Отлично я помна. Отлично. Тя е била палава малко, така на младини. Поне по словото на учителя. Сега искам да ви прочета той кратичко. Една история, която разказва учителя за нея. И той никъде в беседите си той ни казва: това е баща ми, това е майка ми, това е сестра ми, това е брат ми, това е еди кой си. Той говори... Иносказателно. Да, една жена в Николаевка или... Ето сега, да. Ще ви приведа един действителен пример, който се случи във Варна. Чуваш ли? Да. Добре. Казва учителя, ще ви приведа един действителен пример, който се случи във Варна. Една българска майка, доста умна и благородна, ми разправяше своя опитност. Тя имала 4 дъщери, като най-голям бил брат им Костадин.
После идвала една дъщеря, Люба, и после друга една дъщеря, Йорданка, която носила името на реката Йордан в Палестина. Да. Това било преди 40 години, казва учителя. Това е 43-та година. Беседата. Момиченцето било ученичка в отделенията. Тя слушала майка си, но била доста своенравна и се заенатявала. Един ден майката накарала Йорданка да чете Отче наш. Няма да чета, казва Йорданка. Чети молитвата, настоявала майката. Няма да чета, казала Йорданка. Ще те накаже и ще те изпъде вън. Няма да чета, не искам да чета. Няма да ти дам да ядеш. Седи тя 2 часа гладна. Нито доброто помогнало, нито заплашванията. Майката загубила търпението си. Хванала Йорданка, вдигнала я във въздуха и я тръщнала на земята и казала: от тебе човек няма да излезе. Йорданка се опомнила и извикала: мамо, прости ми, ще чета вече Отче наш. Едва сега разбрала тя какво искала майка от нея. Защо не искала да изпълни желанието на майка си? Ами тя не разбирала какво си иска от нея, не разбирала идеята. Това е за Йорданка. Да, за Йордана, да. Аз си спомням, че баща ми казваше за баба Мария, неговата баба, значи майката на баба ми, че била е строга. Да. Значи няма така глезоти и такива работи. Строго ги е държала, внуците, всичките трябва да слушат. Имало си е възпитание както следва. Това да устои първо на баща си, да влезе в протестантската вяра, да се изправи пред всички, пред целия град Варна и да каже: аз ще отстоявам моята вяра. Това е изключителен човек. Героизъм направо. Изключителен, просто. Действително. Нали, какво да говорим за еманципации, за такива неща, ние с те работи отдавна сме ги имали в нашата Добре, история. че те са почнали. Да. Много благодарим. И аз благодаря. Пожелаваме ви хубава вечер и до нови срещи. Обадете се. Да, ще се видим със сигурност. Ще го организираме на живо.